За този месец май е важно за гражданите да знаят, че Общинската болница в Черен бряг сключи новия рамков договор. Той е по-точно споразумение, но това, което е характерно, че се запазва същия обем дейности, които ние осигуряваме като болнично лечение на гражданите. Специалистите, които работят в Общинска болница, няма напуснали специалисти. Екипа се запази, което е една добра атестация за ефективност на работата на дружеството. Другото, което е интересното и добре като информация да знаят гражданите на общината, е, че излезе новото разрешително за дейност на Общинска болница, която при него е важното това, че се определят нивата на компетентност, т.е. нивата на възможности, които всяко ново отделение има. И в нашата болница се потвърдиха вторите нива на компетентност на 5 отделения и още едно отделение от първо ниво на компетентност стана на второ ниво на компетентност, което означава по-високо признание за качеството за дейността, и това е неврологично отделение. И Общинската болница стана вече с 6 отделения с второ ниво на компетентност. Останаха 3 отделения, където са доста по-тежки изискванията за изпълнението на това второ ниво, но в сравнение с другите общински болници е една от болниците в района, която, да кажем, само Троян и Черен бряг има толкова отделения второ ниво на компетентност. В Племенска област сме водещата общинска болница в това отношение. Тоест, очертава се наличие на специалисти, изключен рамков договор, т.е. някакво спокойствие в системата на болничната помощ в община Черен бряг. От тук насетне, нормално, както се знаят гражданите, че предстои реформа в здравеопазването, че има определени катаклизми, така като усвояване на нови неща, но при наличието на екип, който работи, изключен договор като обем дейности, остават желанието вече на управителя и собственика община Червен бряг и общински съвет, когато се наложи нещо да се предприеме, да има такава активност и да се подсигури общинската болница с средства, както говорим за медицинска апаратура, с проекти за енергийна ефективност, което е нашия стремеж за все по-голямо намаляване на разходите, които се свързват като енергийни разходи. И още взето това може да се каже за сега на гражданите на община Черен бряг. Общинската болница е в същия обем, оказва необходимата помощ и, дай Боже, здраве на всичките, и на лекарите, и на гражданите. По-малко да постъпват в болницата, но когато се наложи, да знае, че имат срещу себе си необходимите специалисти. Няма промяна в клиничните пътеки? Няма промяна, даже има леко увеличаване. Да кажем, 2 клинични пътеки са преминали като амбулаторна процедура и с една клинична пътека сме изключили повече като дейности, свързано с болните с бъбречни заболявания. Говорим за пилонефрит при възраст. За поредна година, обикновено месец май, който нашите приятели от Франция с главен организатор мадам Жанет Порио докараха хуманитарни помощи, и то, може да се каже, по-точно насочено към общинска болница с консумативи, антибиотици, лекарства, манипулационни кушетки. Всяка година имаме удоволствието и пожелаваме да са живи и здрави, защото те вече 10 години помагат на нашето лечебно заведение по линията на Ротари организацията, но вече отношенията между тяхната организация и нашия Ротари клуб и нашето лечебно заведение, може да се каже, че минаха вече в приятелски отношения. И ако даваха на няколко места определени помощи, сега основно се носи за и се дарява на Общинската болница в Черен бряг. Като тази година помощите са като обем 2 пъти повече, и другото хубаво е, че са изключително насочени според нуждите на Общинската болница.
т.е. много медицински консумативи, като еднократни сетове за взимане на венозна кръв, за манипулации, които практикуваме в общинската болница, като качеството е абсолютно европейско. Т.е. според всичките изисквания за едно съвременно обслужване болнично, което в България все още трудно можем да отговорим на цените на тези консумативи, които ние трудно можем да си позволим такова качествено, такива качествени консумативи. Разбира се, както винаги, лекарства за различните отделения, вътрешно, неврологично, детско, както винаги консумативи за операционните, които се работят в АГО и в хирургично отделение, насоченост към интензивното отделение с доста скъпи парентерални разтвори, които, пак казвам, ако не са даряват тези неща, малко болници в България, говорим за държавни и общински, могат да си позволят това висококачествено, тези висококачествени медикаменти, като антибиотици, като разтвори, които в по-тежките случаи струват хиляди левове и понякога има сериозен недостиг и съобразяване с цената й. И когато се получи едно такова дарение в общинска болница, това ни прави доста доволни, защото можем да окажем много качествено лечение на нашите граждани на общината. Т.е. да бъде на високо ниво, според европейски стандарти, изключително съвременно. И за това аз като управител мога да съм дълбоко благодарен на такава организация, която наистина от сърце прави тези дарения. Това, което ние си позволихме, както всяка година, естествено, вече казах, че отношенията са приятелски с тази организация, ние ги посрещаме като приятели, но специално ги поканих на рапорта на началник отделенията в лечебното заведение, за да можат самите началник отделения, които пък наистина използват практически тези дарения, да се видят очи в очи с дарителите и дарителите да видят екипите, които работят с тяхните лекарства и да наистина да видят, че тези лекарства се използват доста където трябва и да отидат до болния пациент, която е идеята на цялото дарение. И срещата се получи много хубаво, около половин час си говориха началник отделението с организацията, с хуманитарната организация. И другото практическо хубаво нещо, че мадам Бурьо, като един доста прагматичен човек, който организира нещата перфектно, директно попита всеки един началник отделение от какво най-много има нужда, за да може следващия път да бъдат още по-целенасочени към нещата, които даряват. Това може с кратки думи да се каже за поредното посещение на нашите приятели от Франция. В същото време донести са и определени, както всеки път, дрешки, обувки, чанти, което пък ние ще дадем на общината, където да се бъде разпределено за социално по-слабите и където е необходимо. Беше закупена нова техника с общински средства. Тя в действие или вече? Договор е сключен, защото аз получих копия от договора, който общината е провела процедурите и мога да кажа, че цялата тази тези важни стъпки, като залагане на пари в бюджета за закупуване на качествена медицинска апаратура, която да е най-необходима, говорим за ехокардиограф, който е последно поколение като качество, японско производство, и хемодиализен апарат нов. Това нещо общината, общински съвет го заложи в бюджета като сума. Общинската администрация проведе процедурата, договор е сключен, така че очакваме в близки дни да пристигне апаратурата и ние да използваме тази хубава качествена медицинска апаратура пак за качествено лечение на гражданите. Така че можем да кажем, че общинската болница се здобива с нови придобивки и с нова медицинска техника, за да направи по-конкурентно способна и да има качествено лечение на хората от нашата община.
Намаляха ли сметките за ток, след като преминахте към друг енергодоставчик? Този месец е първият месец, който излиза. Общинската болница проведе процедура есента за излизане на свободния енергиен пазар. И това беше първият месец, който фактурирахме новите условия. Тоест ЧЕС, само фактура за разпределение, и спечелилата фирма, която вече е търговецът на енергия. Съпоставката, която направихме с двата месеца, миналата година и тази, като има все пак условия, че аз не знам температурните разлики, но разликата е, ако сме заплатили 5600 лева миналата година, сега заплащаме 4000 лева. Тоест разликата между така средностатистически в този месец 1600 лева по-малка сметка за електричество, което е основната цел на тези опити да се намаляват енергийните разходи в дружеството. А как бихте приели една такава идея от наша страна, разбира се, болницата да има собствен водоизточник? Аз възприемам всички идеи, които да намалят разходите на дружеството за, така да се каже, постоянни разходи. Това са разходите за вода, разходите за електричество, разходите за отопление. И след като болницата излезе на свободния енергиен пазар и се видя, че има, така да се каже, резултат от това излизане, съвсем така бих проучил този вариант и да сравна вариантите, какво означава ползването на вода от монополис и какво означава инвестицията в едно осигуряване на собствен водоизточник. Сложна е процедурата, свързана с доста разрешителни от различните агенции, но мисля, че при една добра инициативност и търсене на ефективното решение би се интересувал категорично. А в предварителен разговор с нас кметът на община Червенбряг, инженер Данаил Волов, сподели, че от страна на общинска администрация идеята ще бъде изцяло подкрепена. Вие как бихте коментирали? Аз като управител на дружеството задължително трябва да сравна вариантите. Така че съм широко отворен за търсене на ефективни решения и даже бих казал, че аз ще търся възможно ефективно решение. И както всички знаем какво означава отношенията между 100% общинско дружество, търсейки на ефективни решения, тази информация се представя в Общинския съвет като собственик, там се получава подкрепа или пък те дават още по-правилно решение, така че съм тотално отворен към търсене на ефективни решения за дружеството. Благодаря за това интервю.